On pourra soulever en quelques endroits pour savoir ce qu'il y a. Regardez. Ah, det var det. On veut qu'il veut quoi? Vous verrez. Значи всички сфери ще трябва да бъдат за свет. А, той към събеканата? Да. Ще го направим, човек поела този ангажимент на доброволни начини. Минимум, да. Изглежда. Ама не, тя е толкова напукана от това, че в момента поне е чисто и се работи. Това е дори страшно, не знам дали забелязахте на входа, едната колона е направо ние като бяхме с входа, Tu peux appuyer sur Nicolas? Oui, c'est ça. Il se fera un plaisir de... Bah, tu vas comprendre pourquoi tout de suite. Ça pousse en haut. Ça tire. Un modèle. Сега до тук е камена бетонната стъпка. Нагоре преминаваме да видим надолу на туалетна. Мисля, че Руми е тук. Аз го гледам отвън. Тук се вижда покрива. Значи един свири, другите заснемат. А друг ли са да капителче? Много хубав капитан, много харесваш. Удоволствие. Зами си Ще му набия, вече. Да, точно това съм го правил. Между другото е много идейно, аз съм много такива. Шарма.
Той там мазилката паднала голяма парче. И това там е паднало долу, по парчето е там. Е повдигнато. Да. Забравила съм. Гълънтер се обучава. Не, това е заключено, защото има музикална Китара. Има ли китара? Акустична. Аз имам една вкъщи, но така и не се научих. Е мъничка. Иначе пък седиш се едно цял живот на пиано. Аз съм свирила. Искаш ли? Тоест, можеш ли? Не помня. Това е който не може да се изпълни тук тревето. Дали има? То някъде няма. То ще трябва да се качваме и горе, май. Това е за покрива. Това е за покрива. Колко иначе е зле. Тя... Не. Да не се така. Не знам какво се случва тук. Паста обичта. Обаче тук има пукнати колкото искаш. А, да. Тук може да се упражни съвършено от това на този французин лекциите. Ти не беше на тях, май. Не, бе, за французите ги смяташ. Тук във всяка една посока. Doucement, qu'ils entendent pas. Non, non, je crois qu'on va monter quand même. Oui, elle sait pas que c'est dit monter. Elle est Аз бих си избрала това място. Да,